видим. Но пък сега ще направим и анализ с Георги Лозанов и Мира Радева. Здравейте! Здравейте! Как ви се струва? Първо, по формата ми е любопитно какво смята един медиен експерт и социолог. Формата на това задаване на въпроси от журналист, иначе колега, който обаче препредава въпросите на граждани. Това не е журналистически формат, това е пиарски формат. Защото не става в медия, не става в характерния за медиите сблъсък общо взето. Там разговорите са напрегнати и е известна теоретична постановка, да кажем така, че медиите трябва да създават предварителен дискомфорт на хората на властта и те да бъдат ситуация на дискомфорт. Аз не виждам тук да има такава ситуация. В този смисъл това е едно пиарско интервю, което обаче отговаря смислено и по същество на много въпроси. На мен ми е правило впечатление, че Денков не бяга обаче от отговори и от срещи с медиите. Имаше моменти, на които аз бих се намесил, честно казано, в рамките на това интервю. Не, аз не говоря за това интервю, аз говоря по принцип, че не бяга. Така че той е решил, може би, за... Това е нещо като, какво да кажа, един монолог, само че малко така драматургично воден от журналист. Господа Радева, за формата, само да ви кажа още нещо. Това, което обаче е характерно въобще за Денков, независимо дали е в това интервю или не, и затова няма и голямо значение дали ще бъде това интервю или ще бъде пред медиите, той е доста монолитен в един свой стил, да го кажа така. Какъв? Който е на спокойно и балансирано говорене и на една демонстрация на публична неагресивност. Ние свикнахме, че който е, така да се каже, за да докажеш, че вярваш в това, което говориш, трябва да си агресивен към някого. И да биеш по някой друг. Денко в това отношение е много голям урок за българската публичност. Че ти можеш да си отговорен и да носиш послание, без непременно да удираш някой с чук по главата или с това послание да го биеш по главата. И затова на мен Денко в този смисъл много ми харесва да имаме такъв премиер. Кои теми, кои въпроси ви направиха впечатление? Имаш ли липси? Първо да кажа, че всякакъв тип комуникация е плюс. Дори да не е идеалната, според разбиранията на някого. То идеална няма, така да. Така че хубав начин всъщност това правителство да ознаменува тримесечния период. Нещо бих казала и за този тримесечен период. Знаем с какви съпротиви беше посрещнат този кабинет, колко много приказки се изговориха за некоалиция, за сглобка, за това. Знаем колко тежък беше периода, защото много непрекъснато публични проблеми ни заливат от всякъде. И какво толкова се случи? Случи се това, че хората свикнаха и решиха, че ето имаме в крайна сметка правителство, имаме господин Денков. Дали е харизматичен, дали не е харизматичен, дори се оказва, че не е чак толкова важно. Тоест, според мен има и един голям урок за българската коалиционна култура. Политиците отдавна трябваше да разберат и мен винаги много ме е удивлявало, особено пък последните години, че някак си всяка партийна група иска да говори на нейните си най-твърди избиратели. А всъщност... А не продължава ли да се случва така? Всъщност тези сблъсъци между първата и втората политическа сила не са ли именно по тая причина? Защото и едните и другите точно, искат да говорят на своите избиратели. Но пък от друга страна, факта, че има правителство и че постепенно свикваме с това правителство и с този премиер, това пък е отговор на масата от избиратели, които в крайна сметка не се интересуват толкова кой с кого се е сбил, а как да има мир, как да има спокойствие. По отношение на въпросите на гражданите, това, което веднага ми направи впечатление, не съм проследила всичко, виждате, че там няма политически и идеологически въпроси. Там има въпроси за конкретни неща, които се случват, които е живота ни. Също това е големия проблем, че ние не знаем. Може и да има такива въпроси, но да не са... И да има, уверявам ви, като изследовател над 30 години в тази сфера.
и да има, те са минимални и те са без значение. Всъщност хората, какво е управлението, какво е политиката? Политиката е да решиш конкретни проблеми на нашия ежедневен живот. И това и питат хората. Кой е според вас, и вчера си позволих да задам този въпрос, днес ще го повторя, кой е най-големият враг на това правителство? И ще ви дам три опции. Опозиция, президент или самите партии, които го подкрепят? Аз ли да отговоря? Да. А вижте, е това, което казвам, Мира, напълно верно. Въпроси са конкретни, в повече случаи битови. Обаче те всичките, хората за това не са политици, а са хора, които се занимават със собствените си грижи, така да се каже. И за това питат за заплатите, да, за пътищата, а политиците обаче няма как да не ги решават тези проблеми в една голяма политическа и геополитическа рамка. Най-големият проблем на този правителство, враг, както вие казахте, заради който фактически той е създаден, това е руските проксита и формата, по която те присъстват в българския политически и обществен живот. Президента, така както аз формулирам въпроса, президента, така има ли руски проксита? Президента е едно от лицата, от най-мекото на тези проксите. Разбира се, Възраждане е по-яко лице и така нататък, но те в, има, разбира се, по-хряскащо, и те са пласирани вътре и в много по-широката публичност от тая тесно политическа. И всъщност те се опитват през всичкото време да съборят правителство. Сега тук схемата е сложна. Те как се опитват да съборят правителство, като върнат и без това много сложните и драматични отношения вътре в самата, да кажем, коалиция, която подкрепя правителство. И аз виждам, за съжаление, че има успех в това отношение, те успяват. И докато преди имаше общо взето едно доста по-голямо евроатлантическо обединение срещу този опит да България да завие на изток. Сега, след ваканцията, малко отново е вкарано вътре напрежение между партньорите по отношение на правителството. Да, това, защо това се дойде, това дойде, може би да не е пряка причина, но е външен знак с връщането на Бошко. Аха. И мисля, че такъв тип употреби ще има на неговото присъствие. Но ще в конкретика да влезем. Малко след като се прибра Васил Бошков, Бойко Борисов в един петък постави въпроса за Алексей Петров, който е участвал, уточни в събота, логистично, в създаването на това правителство в един девически манастир на Самоков. Да, започнаха тези въпроси. Това започна да се превръща в голяма тема. Колко участвал Алексей Петров? Участвал да, се чудят. Да, защо? Не е ли тема? Сигурно е тема, но то въобще такива основните опоненти в българската политика изведнъж да направят заедно правителство, то това е много трудна работа. И това е подробност точно така, в девически манастир ли е станало или къде е станало. Аз даже не знам, просто... че има девически, има имало... женски метох. Имало. Ами да. Къде има девически манастир? После историята в Пирогов. Там, разбира се, имаше явно този съветник на Тагарев. Точно така. Мустафа Емин се казва. Спознал малко нервите, очевидно е било това. Ай така. И разбира се, хората от Пирогов с право искат да защитят професионално достоинство и тяхно достоинство. Но там така веднага започнаха руските проксита да въртат това нещо, да го намотават, докато го превърнат в таран, с който евентуално да разбият вратата на Министерския съвет. И дали това е бил първият човек, който си изпуска нервите в Пирогов? Това. Дали не е имало и други случаи, в които тоест, някой да е заплашил с министър? Тоест започна вече да дава резултат и то точно по този начин, създавайки вътрешни напрежения в хората, които подкрепят правителството. От друга страна, ефективно, може ли да бъде хора, ефективно? Само, защото това е много важен въпрос, ми се струва. За Пирогов, публичните да хора трябва да знаят, че със всеки един малък жест на поведението си, те създават една, бих казала, култура на отношение. Колко публичен човек е Мустафа Емин? Първи ето въпрос сега и втори. Значи е публичен. Втори, сега публичните хора, е нали, говорим за хора. Всеки да може да се издъни, да се изцепи в даден момент. Искам да кажа, че аз всеки път, когато, слава Богу, рядко ми се е случвало, но всеки път, когато съм попадала в Пирогов, съм се удивлявала как тези хора издържат на това напрежение. Просто то е уникално място, където наистина трябва да имаш железни нерви, за да работиш да там. Да ви върна обаче по думите на доцент Лозанов.
за атаките, които се случват от всякъде, които целят да се вклинят в управляващата коалиция. Ще бъдат ли успешни според вас? Могат ли да я катурнат в един момент? Да не се стигне до ротация изобщо? Ами аз лично много се надявам това да не се случи. И наистина и журналистите, и общественото мнение да не се хващат по изкуствените патици, които непрекъснато някъде ни се подхвърлят. Нали знаете какво е? Да. И да си даваме сметка, че за мен дори е, че се хвърлят много пари. Всъщност България е някакъв вид предмостие сега. Uh-huh. Какво да си говорим за войната? Хвърлят се много пари и много се надявам това нещо да не успее. Ако заради нещо така смятам, че тая коалиция трябва да бъде преглътната, на който и да си симпатизант, то е факта, че ние продължаваме една линия на поведение, на геополитическа ориентация, която аз считам отговаряща на някаква генерална представа за това какво искаме да бъдем. Вижте, когато бивш министър-председател, лидер на партия, спомене името на Алексей Петров като човек, който участва логистично в създаването на това правителство, най-вероятно стои нещо зад тези негови думи. Но Алексей Петров не е случайен човек. Той е, да го наречем, бизнесмен на прехода, такъв, по чиято дейност гласуваха закон миналата година, не тази година, в началото в Народното събрание. Не смятам за маловажна и тази тема да си стика във ъгъла, особено след като е поставена от Бойко Борисов, един от двамата лидера на едната от двете партии. Аз не отричам. Тоест това не е патица, ако мога да се върна към думите ви. Цялата работа е в това, че зад политиката винаги има някакъв вид зад колисия, за което ние искаме да знаем повече. И когато малко ни се открехне някаква завеска, всички ние, и журналисти, и обществено мнение, искаме да разберем повече. Но от друга страна, моето лично усещане е, че Алексей Петров не е бил в... Може би е бил нещо като... Как да кажа? Подкрепяш. Но наистина съм съгласна тук с колегата, че това беше много трудно нещо. Добре, то беше толкова трудно, че президента, кажа, че... бившия Росен Плевнелиев и Соломон Паси не успяха да окажат логистиката. А пък Алексей Петров помогнал каквото може. Ами, според мен не всичко е ясно все още около създаването на тая коалиция. Вижте, то разбира се, това е важно. Алексей Петров, самото убийство е поредица от знаковите убийства на прехода, които продължават, че прехода продължава. И това е повод за много сериозен размисъл, който даже да хвърля далеч темата за сегашното правителство. Но по отношение на сегашното правителство, най-важното е това, че то се състоя. И в този смисъл даже методите, по които се състоя. Защото имаше голям риск България да завие на изток. Този риск стои. Тоест ние да се откажем от, така да се каже, от мечтата на поколение наред. Защото аз съм живял преди 89-та година и знам, че това е мечтата на нашите родители, на нормалните хора в България още преди 89-та година, които бяха... Запада. Ами да, България да стане западна държава и да излезе от съветския ботуш. А сега, след 30 години, хора се опитват да ни върнат под съветския ботуш. Ами може би, защото все пак се усещаме като част от Запада. Най-малкото и формално за личенството. Точно така, сега им е лесно. Но докато те си стоят тук, така да се каже, под закрилата на Запада и си правят някакви народно-психологически или други експерименти, от които политици се възползват, накрая Путин ще спечели войната в България, без да е водил, независимо, че е водил в Украина. И ще дойде вместо това правителство, което е много спорно по много начини, едно безспорно пропутиново правителство, към което се стреми тук една немалка политическа група на следващите избори това да се случи. Начина по който... Вижте, за това трябва да говорим. И в този смисъл Мира казва изкусни патици. Когато в дома на съседа ти гори, ако ходиш хора на вечеря, едва ли ще дойдат у вас? Мина. И това трябва да ни е ясно какво се случва. Начина по който отговарят на атаките обаче, да кажем, от страна на президента, дали е адекватен?
на атаката с атака. Сега, доколкото разбрах, го лишават от инициативата Три морета, ще ходи външния министър там. Ще пише Явор Божанков закон, който да ограничи президентските правомощия. Президента и не е представителен за нашата, за нашата външна политика, която е евроатлантическа. Той поедави друга... Вижте, амбициите на Румен скептицизъм. Радев винаги са били, според мен, надхвърлящи правомощията на президентската институция. Откакто Румен Радев е президент, той е в непрекъснат конфликт и опозиция с изпълнителната власт. Както се оказа първоначално, и аз съм правила подобни коментари, че това е един човек на лична основа се противопоставя на Бойко Борисов, защото Бойко Борисов беше тогава силната фигура в българската политика. Но сега виждаме, че актьорите се сменят и той винаги е в опозиция на изпълнителната власт, което недвусмислено показва, че този човек не желае да бъде реално в дрехата на президент, че той иска всичката власт в държавата. Като изключим част от мандата на Росен Плевнелиев, защото в една финалната част на неговия мандат той беше в малко така по-обострени отношения с управляващите. Не, той не е първия президент. Кога президент не е бил в напрегнати отношения с властта? Почнем с Желю Желев първо, да. Първия конфликт. Според мен е той малко да кажа, той е хубаво да се противопоставя. Функция. Нека се противопоставя. Само, че да не е в полза на Путин. Да. И това въпреки всичко, това е, това е най-силно конфронтиращия се с изпълнителната власт президент. И излизащи извън рамките на президентската институция, която по принцип е замислена като балансираща. Добре. Като компенсираща. Финални думи. Дори Денков, който е мек човек, много ясно каза, че става дума тук за агресор. И ние в това отношение правителството не може да прави никакви отстъпки. Ясно е, че това е генералната посока, в която правителството работи. И аз съм много, какво да ви кажа, даже спокоен по някакъв начин, че един неагресивен човек успява да вземе толкова твърда позиция. Неагресивен, но някакси твърд. Да вземе толкова твърда позиция. Добре, благодаря ви за това.